Добър вечер, следва спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Левски не може да получи на концесия стадион Георги Аспарухов. Това стана ясно след заседанието на Столичния общински съвет, който единодушно гласува прехвърлянето на съоръжението от държавна в общинска собственост. Клубът все пак има варианти за дългосрочното му ползване. Ако въобще дойдат предложения в посока стадиона да се отдава, са по закона за физическото възпитание и спорта, новия закон, който се прие 2019 година, като там вариантите са за отдаване под наем, за учредяване на някакво ограничено право на ползване или за изграждане на съоръжение вътре, но няма как стадиона да бъде даден на концесия. Ще последват разговори с ползвателите на стадиона и тяхните намерения ще бъдат уточнени, ще бъдат представени и ще бъдат обсъдени на общински съвет. На този фон Левски публикува финансовия си отчет за 2023 година. Клубът обявява печалба от над 2 милиона лева, но въпреки това регистрираният капитал на дружеството надвишава нетните му активи. Докладът на независим одитор посочва този факт като нарушение на търговския закон. Претенции по това обстоятелство може да имат всички акционери, както и Националната агенция за приходите, с която сините сключиха договор за разсрочване на задълженията. Кулминация на тържествата по случай 100 годишнината на Етър. Стадион Ивайло събра десетки легенди на виолетовите, които зарадваха с автографи. Деца от школата на клуба и бяха отличени с почетни пакети от Футболния съюз и Община Велико Търново. В момента пък шампионският отбор на Етър от 91-ва, воден от Георги Василев, е на терена срещу звездния тим на България от Великото американско лято преди 30 години. Много приятели са минали през този отбор. Много от тези футболисти бяхме заедно рамо до рамо от 94-та година. Един не е между нас, но също, виждате, един е за него също. О, много мачове имам незабравими с Виолетто. Фанелка 8 години, прекалено много да се сещам за един единствен. Вкарах един гол с Черноморец, като бях много малък. А иначе другия спомен, това е Велик клуб. Час и половина и нещо ще поговорим, защото дълго време не съм водил разбор, сега ще използвам това време. Да направят шоу за хората, да направят така, че да покажат част от качествата, които имат. Вече те са загубени като футболисти, но са хора, които така са достойни за уважение. Обрат в Испания, Шави официално обяви, че остава начело на Барселона до 2025-та. Решението да напусна не беше лесно. Сега обстоятелствата се промениха. Мисля, че проектът не е завършен. Мотивите да продължа са много. Най-вече доверието на президента, Деко и играчите. Не е въпрос на пари или его. България с два финала до момента на Европейското първенство по бокс в Белград. В битката за титлата ще влязат Златислава Чуканова и Светлана Каменова. С бронзови отличия ще се окичат Севда Асенова, Венелина Поптолева и Аслахан Мехмедова. Страната ни прави фурор на шампионата, от който си гарантира рекордните 11 медала. Новините продължават. Приятна вечер!